във втората част на предаването Сутрин с нас. Сега продължаваме отново с темата кино, само че става въпрос за прожекции на открито от Зелени Балкани. Гостува ни Поля Русева. Зелени прожекции на открито сте ги нарекли. Добър ден! Добър ден на вас и на вашите зрители. Точно така. Защо се спирате пак на такава форма? Може би търсите повече масовост. Всъщност какъв е проекта? Кои са организаторите освен вас? Значи проекта всъщност е информационен изцяло насочен проект, който е за 5 години. Казва се Натура 2000 в България, Нови хоризонти. Наши партньори по проекта са Хоби ТВ, Дарик Радио и Кон Медиа. И именно продукти създадени от тях, клипчета свързани с българската природа, научно-популярни филми, искаме да излъчваме на този проектор. Всъщност този мултимедиен проектор, за който говорим, е част от този проект. Можете да включите и телевизия Загора. Разбира се, ние сме отворени за още организации. Това е нашата идея, да излъчваме изцяло позитивно видео, видео, което да се харесва от общността, да накараме хората да заобичат още повече българската природа, да се замислят. Тя е насочена изцяло към изцяло, природата, не е, нали? Точно така. Не само да я обичат, а и да я опазват. И всъщност ние с тези клипове целим точно това, да покажем тези защитени видове животни и защитени местности в България и нашата работа за опазването им, консервационните дейности. Като използваме 10 целеви вида, които са популярни и хората ги разпознават. Например, това са белоглавите лешояди. Да, вие за работите... За повече от 15 години работим. Да, точно така. За опазването им. Да, от 10 години освобождаваме вече в България белоглави лешояди на различни места. Нашата идея е да популяризираме защо те са толкова полезни, защо се стремим, защо ги наричаме всъщност санитари на българската природа, да прожектираме точно такива филми, които са свързани не само с лешоядите, с прилепите, с червеногушите гъски, с редките видове. Точно може би сега е момента пак да... Защото никога не е излишно да се повтори това. Защо е важно точно тези видове да бъдат опазени? Защо вие сте се фокусирали върху тях? Защото са изключително полезни и защото, за съжаление, са много застрашени и изчезващи от България. Например, брадатите лешояди са напълно изчезнали като гнездяща вид в България. Много малко хора знаят, че всъщност те са символа на българската природозащита. И когато посетите, например, влезете в Централен Балкан и се огледате... Там съм била. Точно така, по табелките. И съм присъствала на пускането на една двойка в волиера, имаше там... Да, имаме адаптационни волиери, в които ги настаняваме, за да свикнат с обстановката, да припознаят природата като тяхно родно място и след това, след като ги освободим, да се задържат в Но, тези те околности. Са символа на българската, както се казва, природа и флора и фауна, нали, малко тревожно звучи, ако те са изчезващ вид. Именно ние за това работим и искаме да покажем на хората какво може да се направи, за да ги възстановим, за да ги върнем. Например, да не се използват отрови. Това е сериозен проблем. Наскоро имаше такъв проблем в Кресненското дефиле. Не, изключително тежък казус, да. за цялата ви работа всъщност. Абсолютно, това е години наред просто изведнъж труд на вятъра. Изведнъж всичко изчезва. Да, тъй като те са колониален вид и се хранят по много наведнъж. И когато се заложи едно теле, например, с отрова, вълците са нощни животни. По принцип идеята е да се отровят вълците. Но лешоядите са тези, които пристигат първо на място, хранят се с отровеното животно, изминават известно разстояние и умират някъде. Много е трудно да се установи всъщност колко точно са умрелите птици, защото е трудно да ги намерим. И всъщност е много повече от това, което знаем. А всъщност към кои? Не само към хората, но вие се обръщате и към институциите, очевидно. Защото това е Абсолютно. Важно. Абсолютно. Идеята ни е към цялата общественост. Защото за да се преборим с един проблем, ние трябва всички заедно да действаме. Затова сме се насочили и към децата.
защото нашата цел е още от ранна детска възраст децата да бъдат информирани защо тези животни са полезни и да се научат да ги заобичат, да просто да ги разпознават. Аз мисля, че те са най-големите ви фенове. Да, и слава Богу, защото е много лесно да се работи с тях и това ни мотивира да го правим. Това са чисти души, харесват животните, точно, но това така трябва да се възпитава. Отношението на детето към животното. Още от малки. Трябва да се възпитава от малки. Да. Да кажем още няколко думи за другите защитени видове. Освен лешоядите, също така ловните соколи, които са изчезнали отново като гнездящи в България. Спасителният център успешно успява да ги размножава и да освобождава техните малки. Вече поредна година, мисля, че 8-ма, не съм много сигурна. Но вече има над 80 малки освободени. И вече имаме установена двойка, която е загнездила и знам със сигурност, че са от нашите малки, които сме освобождавали преди години. И точно такива успехи ни мотивират да продължаваме да се борим. Просто искаме всичко това да го покажем на хората. Както се казва, да върнем равновесието в природата, която е много тежка мисия. Нали така? Но е хубаво човек да живее нещо, в хармония. Както се казва, нещо ако се наруши, дори един вид да изчезне от планетата, това по един това или друг е начин загуба, абсолютно, се отразява. Ние не си даваме сметка. Не си даваме сметка, например, на прилепите. Прилепите, които много хора се страхуват от тях, понеже са нощни животни, всъщност те са толкова мънички и човек, ако ги види отблизо, ще разбере, че няма изобщо от какво да се страхува. Ако ги няма прилепите, планетата ще бъде превзета от насекоми. Ние не си даваме сметка какво количество могат да погълнат за една нощ. Например, на едно малко прилепче за един час може да изяде до 1200 комара. Това не го знаех. Абсолютно, да. Представете си цяла колония от прилепи и изобщо ако прилепите не съществуват, какво ще стане? Защо са застрашени? Има ли човешка намеса в тази заплаха? Има човешка намеса. Застрашени са, защото първо много трудно се размножават, отглеждат само по едно малко. Много са малки и са уязвими като вид. Човешка намеса по-скоро е изсичането на местообитанията им. Те не обитават само пещерите, а също така и стари дървета, стари къщи. Ние виждаме и града. Точно така, има ги навсякъде около нас. Така че не се плашете от тях, напротив, обичайте ги. Вие правите и специална кампания «Нощ на прилепите». Да, правим я. Точно по тази причина, може би. Вече за девета поредна година в цяла България. Тя е изцяло насочена към децата. И всяка година в различни градове имаме занимания с деца. Презентации правим, различни творчески ателиета. Виждам, че много разказваме се впечатляват и се радват някакси така. Да, децата обичат прилепите, свързват ги с Батман, с вампири. Да. С герои от филмите. Точно така. Ако трябва да добавим още някой вид... Червеногушите гъски, например. Но това е също един много интересен вид. Те не който са ли с изминава... в над Крапец, нагоре в Шабла, Доранкулак, точно така. Те извършват обратна миграция, т.е. идват зимата да зимуват при нас, а лятото се отправят към Сибир, нагоре в тундрите. Като това са изключително малки гъски, около 1,2 кг, и изминават 8000 км, за да стигнат до България. Избират точно нашите езера, за да останат при нас. Затова е и защитена зона там, доколкото... Точно така. И 80% от цялата... Да, от цялата популация на червеногушите гъски идва да зимува в България. Затова е много важно, когато през зимата са при нас, когато си почиват през нощта в езерото, а през деня се хранят, да имат спокойствие. А точно тогава зимата при нас е ловния сезон. И по принцип ловците са запознати с червеногушите гъски, знаят, че те са защитен вид. Различават се, но те се смесват с останалите гъски. Значи това е много голям риск. И понякога просто стрелят по погрешка, тъй като са смесени. Не, че искат да улучат точно тях.
Може би трябва там, може би в тази посока работите. Да, работим, ходим в района, обикаляме, говорим с ловците, отново с местното население, отново обикаляме, правим презентации в училищата, за да бъдат децата запознати. Какво става с спасителния център? Как се развиват нещата при вас? Ами, спасителният център никога не спира да работи. Да. Всеки ден има достатъчно работа. В момента сезона вече е поотслабнал, тъй като няма малки. В момента се грижим за стационарните ни пациенти, които са около 350 на брой, които изискват всеки ден ежедневни 350. Грижи. Да. Това са редки видове, които ние се опитваме да размножаваме. Затова, че работа има всеки ден. Всеки ден се грижите за тях. Точно така. Питах ви, защото знам, че доста сигнали се подават, както се казва, като успешна помощ. Абсолютно всеки ден абсолютно всички колеги от Зелени Балкани телефоните ни звънят по всяко време от денонощието. Добре. И приемаме птици от цяла България. Точно това да кажем. Да. При какви случаи реагирате също? Ами, в какви случаи? Пострадали животни, понякога, когато щъркелите още не са отлетели на юг, също ни се обаждат. Понякога е случвало да се заплетат в гнездото и да не могат да отлетят. Най-различни случаи има. Добре. Аз искам само още нещо да добавя за мултимедията, че нашата цел е не само да излъчваме филми за Зелени Балкани, а и на всички природозащитни организации в България, както и чужди. И освен това, ще работим в партньорство с Държавна опера Стара Загора. Ще прожектираме техни клипове за техни събития предстоящи. Също така, проекторът има възможност да излъчва наживо от сцената, да предава. Друга организация, с която ще работим, е Прабългарска школа за оцеляване Багатур. Ще излъчваме също техни клипове. Работим съвместно и по други проекти и се надяваме, ако още някой прави желание, община Стара Загора също може да ни предостави клипове от културния календар на Стара Загора. Пробвайте. Отворени сме за позитивни клипове, които да радват хората. Които да са да обяснят колко е важно равновесието в природата. Точно и колко така, е важно да. Всички видове в тази природа, както се казва, майката природа е създала, да бъдат опазени. Да, просто да ги има. Да ги има и да съществуват. Благодаря ви. Ако имате още нещо да добавите, което аз съм пропуснала да питам. Ами, просто утре вечер, ако сте свободни, заповядайте в 7 часа от западната страна на Държавна опера Стара Загора, за да се насладим на част от тези клипове. А от тук нататък всяка вечер ще имат възможност гражданите да гледат малко зелени прожекции на открито. Добре, благодаря за участието. Затова си говорихме с Поля Русев от Зелени Балкани. Остава да ви пожелая, така завършваме с това издание на предаването Сутрин с нас. Успешен ден ви желая!